Чакай, те и при теб ще дойдат трудните моменти. Чакай, ти сега си много ербаб. Аз ти го казах при няколко дена, пак ще го кажа. Не знам дали си го чул. Сега си много ербаб. Чакай спокойно. Всички тия обиди, дет ме обиждаш. Прасе, свиня, обитак. Какво ли ма наречи? Не говоря за другите. Другите, те си двама, аз съм сама. Ти нямаш право така да обиждаш сам човек. Аз съм и сирак. Тебе Бог ще те удари много лошо, да го знаеш това нещо. Помни ми думата. И ще те удари точно като напреднеш в годините. И когато си сам. Защото много скоро ти вече ще останеш сам. Завинаги. Това дявол, че там, де го имаш покрай тебе, Мерлин Моро. Аз отдавна усещам, че се прави на Мерлин Моро. Не е нужно вчера да го разясняваш. Много отдавна я усетих. Косата й беше друг цвят, една олюхана, сплескана така надолу. Сега се направи така. Моята коса е много по-хубава, дори ако трябва да ти кажа. Скажи ти няма да ти кажа кой ми е Фейсбука, да видиш каква коса аз имам. Да. Се прави ми са на Мерлин Моро. Ако ще я се прави на кралица Марго, се тая. Вечно гола, вечно се показва гола. Това мен ме отвръщава в нея. Виж какво, тая жена при мен няма абсолютно, пред мен няма достоинство. Пред някакви мъжища, дето такива простаци, дето търсят такива истории, да. Пред мен не, сори. Голи хора, при положение, че тя си има другар. Аз съм сама, на никого не изневерявам, ни деца, ни нищо. И имам скромност в мен. И обличам дълги дрехи и нищо не показвам. И хората ме ценят. Може да съм бедна, това не е, че аз съм профукала пари, че някой ми е дал, защото на някой им дават и жилища, и пари, и коли ги профукват по казина и по какво ли не. И се боря сама в живота. И хората го знаят и ме уважават. И съм с достоинство. Никой не може да каже, всичко. Та шантава, но и да, аз говоря пряко. Но аз имам достоинство като човек. Разбираш ли? Такива голоти. Или да скачам, да търся Соня. Няма такива работи при мене. Такива работи при мен няма. Зато и Бог ще ме възнагради. Защото живея трудно, но не се подавам на изкушения и не се подавам на разни влияния на хора.